Мултимедиен посетителски център Царевград Търнов представя сцени от средновековния бит и занаяти на старата българска столица Велико Търново. Тук посетителят влиза в средновековния град и с изненада открива човешки фигури и макети в реални размери, става свидетел на исторически събития и се среща очи в очи с царе и техните придворни. Един разказ, представящ историята на построяването на този град, ще ви запознае с един от най-ярките занаяти на онези времена. Строителството като дейност крие в себе си особена вътрешна потребност от цивилизования човек и неговия стремеж към съзиданието. Хората от средните векове са вярвали, че няма по-трайно и по-вечно от камъка. И наистина, оставеното върху камък и открито в руините днес е най-запазено и ни носи най-много информация. Цели цивилизации предават своите послания на бъдещето чрез построеното от тях. Може би заради това този занаят е имал въздействие издълбоко и изконно, като че делото на строителя е дело на живот и смърт. В народните предания строителният занаят на старите българи е бил обвит в мистика и суеверие. Митичният майстор се е казвал Манол. В една приказка се разказва как майстори се опитвали да съградят сграда, която да бъде здрава, но всичко издигнато през деня, през нощта се срутвало. Тогава им се е явил ангел, който им разкрил, че за да е здрава постройката, то в нейните основи трябва да се вгради сянката на скъп за тях човек. Така на следващия ден те изчакали коя невеста ще дойде първа на строежа. Вземането на сянката ставало тайно, с връв или с прът. След това мярката се вграждала в строежа, а преданието разказва, че неизбежно след това невестата умирала. Повечето строителни съоръжения на средновековието в Българското царство са идентични с византийското строителство. Българските майстори и строители ползват примера на византийските архитекти и следват тяхната мода. Обучението в строителния занаят се извършва на малки групи в тристепенна иерархия. Това е непрекъснат процес, продължаващ за всеки строител повече от 20 години. Материалите, които използват, са камък, дърво и тухла с хоросанни смеси за свързватели. Камъкът е добиван от местни кариери. По-големи каменни блокове, както и каменни колони, капители и други елементи са вземани от други, вече разрушени места, като например от разрушения римски град Никополис ад Иструм, Никюб, на 20 км от Велико Търново. Интензивното строителство на средните векове започва през Второто българско царство, когато столицата на освободилата се от византийско робство държава е преместена в Велико Търново. Владетелите от рода Асеневци започват изграждането на своя град. Здрава, непревземаема крепост, на своите къщи и дворци, на представителни светски сгради и
множество църкви. Майсторите, които тогава са били едновременно и архитекти, използват изключително умело природните дадености на региона. На двата съседни хълма, Царевец и Трапезица, те построяват царския дворец и домовете на българската средновековна аристокрация и духовенство, като ги ограждат от всички страни с здрави и крепостни стени. За естествената защита от нашествия се използват водите на обикалящата ги от всички страни река Янтра, която по това време е много пълноводна, а за да е единствена връзка между двата хълма, майсторите построяват мост, запазен и до днес и наричан още Владишкия мост. Връзката на крепостта Царевец с сушата се осъществява чрез подвижен дървен мост, който е спускан при отваряне на главните порти. С неговото прибиране и след затваряне на портите, крепостта остава напълно недостъпна от всички страни. Въпреки че в историята няма оставени имена на майстори, то със сигурност е имал главен сред тях, който е ръководил целия строителен процес на тази средновековна крепост. А като се има предвид и съоръженията, с които са разполагали, то няма как да не се удивим на постигнатото тук. Можете ли да си представите колко души са участвали в целия процес? Една цяла армия от хора. Едни са добивали камъни, други са ги товарили върху коли и каруци и са ги превозвали на мястото на строежа, и са ги разтоварвали, повдигали с неизвестно какви механизми, а зидарите са издигали стените. Изключително внимателно е трябвало да бъдат изчислени точните размери и трасе на фортификационните съоръжения, т.е. височината и дебелината на крепостните стени. Те са били изграждани с външен и вътрешен зид, а пространството между тях е било запълвано с различни каменни и тухлени отломки, заливани с хоросан. Това е придавало допълнителна устойчивост на крепостно-защитния пояс. На места крепостната стена, опасваща Царевец, достига височина 12 метра. Широка е между 2,40 и 3,50 метра. Дължината й достига 3 км. Очевидно тук се е случвал сложен организационен процес на строителството на главния български град през средновековието. Архитектурата на средновековните църкви ги отличава с големи пространства, високи размери и характерна украса. Редуване на каменен зид с тухлени пояси, които освен декоративна роля, усилват устойчивостта на сградите срещу природни бедствия. В средните векове в този регион се заражда характерна строително-художествена техника – използване на керамични елементи за украса на фасадите. Няколко са църквите от 12 и 16 век, които ще се сторят интересни и различни на посетителите на района на Велико Търново и Арбанаси. Ранно средновековната църковна архитектура е под влиянието на Рим и Константинопол. Монументални църкви с базиликален план. Архитектурата е внушителна. Ето, например, църквата Свети Димитър. Тя е известна с това, че в нея е обявено началото на въстанието срещу византийската власт от братята Асеневци. Така, Асен и Петър поставят началото на Второто българско царство и на една от най-силните династии – Асеневци.
Ако се огледате в района на църквата и сравните нейните размери, форма и окраса с околните църкви, строени по-късно през Възраждането, ще откриете голяма разлика. За късното средновековие и Възраждането е характерна така наречената кръстокуполна църква. Тя е построена според църковния канон, по-често вкопана в земята, но пък богата на стенописи. За да добиете обаче по-пълна представа, не било да пропускате църквата Свети 40 мъченици, манастирския комплекс Свети Петър и Павел и църквата Свети Иван Рилски, както и Владишкия мост, където се намираме в момента. Разбира се, и храма Рождество Христово в Арбанаси. При своята разходка в Арбанаси не пропускайте да посетите Констанца Лиевата къща музей. Констанца Лиевата къща. Тя е свидетелство за майсторството на средновековните строители. Ярък пример за типичната средновековна къща-крепост. Констанца Лиевата къща е свидетелство за това, че нейните собственици са били с богати културни и финансови възможности. Когато разглеждате средновековни български къщи и крепости, потърсете в корнизите, в ходовете, в стените фигури на еднорози, митични същества или какво ли още не вграждано от старите майстори с вярването, че те ще предпазят къщата от зли сили. Всеки посетил Велико Търново не би забравил гледката на къщите, построени над реката, като че накацали една върху друга. Поне в България няма друго място, където съществува подобна денивелация на сградите. Използвайки скалния склон на реката и стръмния релеф на улиците, средновековните жители строят жилищата си така, че днешните хора остават смаяни и удивени. Ако се разхождате по улица Стефан Стамболов, една от улиците, която води към крепостта Царевец, ще видите сгради на по 2-3 етажа. Ако обаче преминете по улица Гурко, улицата, в която в момента се намираме, същите тези постройки ще са вече на по 6, 7, 8, че дори и 14 етажа. Как ви се струва? От едната улица влизате в постройката на първият етаж, а от другата на третият. Ето такива чудеса на строителското майсторство може да видите в старопрестолно Велико Търново. Съвременните архитекти и строителни специалисти творят в историческия регион с голямо внимание и стремеж да възстановят и запазят духа на миналите векове чрез архитектурата. И въпреки, че на повечето места в интериора ще откриете най-модерен лукс и удобства, едва прекрачили навън през прага на арбанашките или търновските къщи, ще стъпите право в средновековието, а завивайки задъгъла, ще прескочите в Възраждането. И сега хората по нашите земи обичат да градят чешми, параклиси, понякога църкви. Макар че строителството и архитектурата са едновременно научно и художествено развити, те и днес увековечават съвременния живот, майсторския талант и посланията за бъдещето.